Да те избършим поне, да ни гледаш на снимките като цигани. Аз съм мистер Боболи. Боболи. Сега... Айде пей сега. Бобо. Нищо ще кажеш ли? Хайде. Айде бе, не нищо. Ти май нещо друго правиш. Май напълваш се нещо червениче. Не бе. Сигурно да го направи. Голяма комуникация провеждаме тук. Ето има цялата комуникация до там със свет. Ай, само ти викаш, да. Други има ли да викат тук, питаме да? Някой друг? Какво бе? Абе ти делфинче ли си? Бе, не може така да викаме. Да, бе. Опш. Добре, ти много хапа. Добре, ти много хапа, иначе какво щяхме да правим, ако няма за какво да... Айде, хапи. Виж, Иванка, виж твоето видео, са бърница. Шушу! Шушу! Ето. Шушу! Шушу! Шушулик! Само му подай сигнал. Дай то. Тон за песен и почвам. Ох, че сладка лига! Айде да го бъде. Айде сега кажи.